за да можеш да възкресиш всички мъртви неща в нашия живот. Възкреси нашите семейства, възкреси нашите бизнеси, възкреси нашата работа, възкреси телата ни, възкреси, Господи, изцеление над нашите болести, възкреси взаимоотношения. Ако има някое взаимоотношение, което е погребано, нека да бъде изцелено. Ако има нещо, което, Господи, е замирисало и е умряло в нашия живот, нека да бъде възкресено. Господи, ние се молим за чудеса и знамения точно сега. Ние се молим, Господи, пред Тебе, Ти да възкресяваш ситуации и обстоятелства в нашия живот. И нека, Господи, да няма, ще живее с по-малко. Нека да няма, ще свикна да ходя на патерици, ще използвам бастун, ще свикна да живее по някакъв начин. Може би ще изкара, може би ще устоя, докато дойде грабването или нещо, или Бог ми вземе по някакъв друг начин. Господи, ние се отричаме от това. Ние ще живееме перфектен живот. Ние ще живееме възкресенски живот. И всяко мъртво нещо, всяко куцо нещо, всяко недъгово нещо, всяко нещо, което не работи както трябва в нашия живот, трябва да дойде до възкресение. В името на Исус, Господи. Ние се изправяме от дупката, от затворите, от помията, в която сме седяли години. И ние, Господи, възтържествуваме славно. И ние Ти благодарим за това, че можем да бъдем Твоето тяло. И Те поставяме сега за глава в нашите домове. Поставяме Те за глава в нашата работа, в нашите бизнеси, във всичко, което правиме. Нека Ти да бъдеш, Господи, главата там, за да можем ние да бъдем тялото и всичко да бъде покорено под нозете ни. В мощното име на Исус, ако има неща, които действат в живота Ти, ако има неща, с които Ти е трудно да се справиш и трудно да излезеш от тях, направи Исус глава. Направи олтар на всяко едно място. Направи олтари в колата си, в дома си, във всяка стая нека да има олтар. Преди да си легнеш, имай олтар. Когато станеш сутрин, имай олтар. Направете си олтари и викайте към Бога. Викайте към Господа. Отдавайте Му славата. Олтари там на работа, олтари на училище, олтари на всяко едно място. И възкресявайте всичките тези неща. Говорете. Бог каза на един пророк, отиди и говори на мъртвите кости, им кажи да се съберат, кажи им да живеят. Така че отидете през всички мъртви неща във вашия живот и започнете да им пророкувате. Започнете да говорите на всичко, което е мъртво около вас. Им кажете, възкресни в мощното име на живот. На Исус. Нека живот да дойде сега върху тебе. Нека живот да дойде. Ако сърцето ви е толкова изнемощяло и толкова изстрадало и толкова смазано и смачкано, говори на сърцето си и кажи, Господ каза, че ще ми даде ново сърце. И аз заповядам в името на Исус, нека ново сърце сега да е на път в моя живот. Ново сърце, което отново да обича, отново да вярва, отново да се доверява, отново да може да носи. Боже, ние се молим за Твоят мир. Нека да бъде възкресен в името на Исус. И ние знаем, че всичко това е вътре вече в нас. Ние не трябва да го получаваме, но ние трябва да го освобождаваме. Нека силата на Святия Дух да освободи. Както силата на Святия Дух освободи Исус от смъртта и го възкреси, нека силата на Святия Дух да освободи сега изцеление. Силата на Святия Дух да освободи мир. Силата на Святия Дух да освободи помазание. Силата на Святия Дух да освободи сила, слава, авторитет в мощното име на Исус, Господи. Нека да се разпукаме тази сутрин като алабастрени съдове и нека да бъдем разчупени пред Тебе, Господи, всичкото това благоухание и слава, която Ти си запечатал и затворил вътре в нас, да избухне, Господи, в името на Исус и да се разнесе като благоуханна миризма, където и да отиваме. Когато се приберем в къщи, нека миризмата ни да бъде различна. Когато отидем на работа, нека миризмата ни да бъде различна. Нека да има хора, които искат да бъдат близко до нас, заради новата миризма на слава, на помазание и на авторитет, която се освобождава чрез разчупването. В името на Исус ние Ти отдаваме слава и ние Ти отдаваме величие. Ние се молим и за сестра Люси, това е нова нужда, която има болка в ръката и не може да спи от болки в името на Исус. Татко, в мощното име на Исус,
И се молиме, Господи, Ти да я докоснеш там, където е. И заповядваме изцеление в ръката, от рамото, през цялата ръка е целият гръбнати кръст. Нека цялата тази болка да изчезне в мощното и великото име на нашия Господ. Татко, ние Ти отдаваме слава. И Ти отдаваме слава и казваме амин. Може да седнете за малко.